Кошмар в болница. Майка с бебе разказва, че заварила в инфекциозна клиника картина, достойна за филм на ужасите. Жената е била приета преди дни в варненската болница Света Марина. Нивелина Няголова разказва. Зорница и малкият й син влизат в инфекциозна клиника през септември, защото 3-месечният Тео се нуждал от лечение. И тогава започва кошмарът. Туалетната ужасна, вратите изгнили, мухъл, миришеше невероятно на обществена туалетна, нощем, денем с отворени прозорци, не се измирисваше. Шкафчетата от мивката, която беше за самата стая, от сифона излизаха хлебарки нощем, като ставахме, като светна лампата, то беше почерняло навсякъде от хлебарки. От ръководството на болница Света Марина отрекоха санитарните условия да са толкова лоши. Когато обаче поискахме да влезем с камера да снимаме и сами да се уверим, ни отказаха. Може да се появят и съответно да бъде третирано, но да е практика да има в клиниката хлебарки, ми се струва за силно пресилено. Ако вие описвате тези условия, трябва да работи нашия персонал в такива условия. Това сякаш не е много вярно. Да, обаче персонала го прави, защото е въпрос на избора. Хората, които влизат като пациенти, там нямат този избор. Те няма къде другаде да постъпят, за да бъдат лекувани. Както ви казах, стараем се, ръководството на Света Марина, навсякъде условията да бъдат достатъчно добри. Решихме да попитаме и други пациенти на инфекциозна клиника какви са условията. Пред болницата срещаме Даниела и синът й, които са току-що изписани. Чаршафите са с ръжда, леглата са лепени с левкопласт, както и прозорците. Парното, да не говорим, че го пускат за по 1 час и след 3-4 часа става адски студ. Има мухъл, където са разбивали плочките да слагат контакти, пръста още стои отдолу. Чисти се сутрин, преди визитация се минава с една стирка. В момента тече саниране на сградата по проект за 700 000 лева. Подменена е дограмата, предстои подмяна на ВиК инсталацията. С нощи като заваля изведнъж дъжда, влезе вода и, нали ви казах, обвиниха ме, че съм си изляла нещо под леглото. Това е нова дограма, сменена съвсем скоро. Да, че е нова, но протече, не знам. От РЗИ обясниха за Нова телевизия, че през октомври е правена проверка в инфекциозна клиника. Резултатите показват, че няма отклонение от нормите за дезинфекция, но са дадени предписания да се направи ремонт. Срокът болницата да отстрани нередностите е май до година. Освен това, здравните експерти обясняват появата на хлебарки в клиниката с извършващото се саниране на сградата, но при техните проверки не са констатирали наличие на насекоми. За новините на Нова, Нивелина Няголова.